Сега отиваме при Вероника Димитрова. Виждате и нея. Тя ще ни срещне с още една акушерка, която е жертва на прищевките на баща на новородено. Случай този път е от Стара Загора. Роми, здравей! Знаем за 28 годишен баща. Отишъл уж да заснеме изписването на новороденото си дете. Искал да го види, но какво се е случило между него и акушерката и задържан ли е този човек? Пиян ли е бил? Добро утро от болницата в Стара Загора. Да, той е бил задържан, но по-късно освободен срещу парична гаранция от 400 лева с чисто съдебно минало, обвинен в хулиганство. Ето резултата от неговата агресия. Счупено стъкло, виждате вратата. И ето показвам ви ръката на нападнатата акушерка с, казвате, възпален нерв. Да. Разкажете ни какво точно се случи в сряда, доколкото знае. Да, в сряда на обяд, около 11:30, мъж от ромски происход, нахува. Но той не е нахува, просто влезна през вратата, искаше да се качи в неон отделение за недоносени деца, за да си вземе детето. Носеше багаж в едната ръка и с два букета, в другата носеше детето си, около 2-годишно. Но тъй като на нас... Я водил със себе си оператор, който да снима първата им среща. Да, но той не искаше да влезе на оператора. Той не предяви желание, той изчака отвън. Но тъй като на нас ние имаме заповед, която ни не дава, нямаме разрешение да пускаме външни лица горе в отделението, и му бе направена забележка да ни влиза нагоре да се качва. Но после той пак искаше да се качи и се получи следното, което имах насилие върху ръката. Какво точно направи той? Ами, хвана ме за ръката и я изви. И друго. И счупи стъклото. Стъклото го счупи в последствие, не веднага. По-късно го счупи. Тук нямаш ли охрана, някой, който да помогне? Нямаме охрана ние, просто сме акушерка и санитарка, която се води портиерка на портала. В трезво състояние ли беше? Да. Да. Казали ви нещо след това? Вие какво направихте? Еми, казахме, че ще се обарим в полицията. Той каза, че ако се обарим в полицията, ще умрем. Нямаме право, ние не сме били никой, които да го спираме. Той каквото каже, от вас щало да става. И вие в крайна сметка обадихте ли се в полицията? Еми, обадихме се вече след като приключи целият инцидент, като счупяхме стъклото всичко, тогава се обадихме в полицията. Оплашихте се? Да, оплаших се. За първи път ли ви се случва подобно нещо? Ами да, за първи път, защото аз и отскоро практикувам и за първ път ми се случва. Отскоро работите тук в тази болница? Да. От колко време? От 1 юни работя тук и ми се случва за първ. Да, този случай ще ви откаже ли от работата? Не. А в предишната ви практика на другото място, на което сте работили, не сте имали подобни? Не, не, не. И съм много потресена, защото това не се случва за първ път. И дано да е за последен, но просто не знае. И сте ставали свидетели? Да, ставала съм. Но... Къде на предишното ви работно място? Не, просто по телевизора, дето съм гледала други инциденти, които са били. Тук при вас идва, вие сте главна сестра или главен... Старша акушерка на АГ Клиника съм. Виждате това, което се случва, или идвате в последния? Значи, идвам от този асансьор, слизам от асансьора по работа и виждам грозна сцена. Колежка нападната от мъж около 30 годишна възраст, от ромски произход, хванал и извил ръката на колежката, а с другата ръка държеше 2-годишно дете. Опитах се да умиротворя обстановката и любезно попитах за какво става въпрос. Той пусна ръката и обясни, че е искал да се качи заедно с жена си в отделение за недоносени деца, където детенцето му е лежало 10 дена, и го изпишат заедно с другото 2-годишно дете, което е в разрез с правилата и въобще с медицинските изисквания в цялата ни държава. Обясних му, че колежката се е изпълнила достойно работата и дълга, и реших да се действам, като взех бебешките дрешки да помогна на жена му да я качим до ОНД. Така, отидах, предавах я на колега, върнах се по най-бързия начин, той продължаваше да се дразни с акушерка Майя Гочева. След което, с по-висок тон, разбира се, малко по-строг висок тон, го помолих да напусне тази част и да излезне в фоаето, да успокои детето, което плачеше и се гърчеше в ръцете му, 2-годишното дете. А той, отстъпвайки назад, няма смисъл да обяснявам колко псовни, ругатни и обиди
хвърли срещу всички нас. Тук имаше 15-20 човека в предприемен кабинет, които просто бяха втрещени и за мое очудване не реагираха. Но реагираха пък и не помогна, който полицаите дойдоха. Така. Той напусна тази част, излезна отвън, затворих, заключих и в този момент се чу силен удар и видях юмрук пред лицето си, но аз леко се дръпнах и добре ще се дръпна, защото всички стъкла, ето това тук, виждате ли го? И още 2-3 метра назад към пациентите беше в стъкла. След което чашата приля, обадихме се със съдействието на колежки. Даже той ме беше бутнал и ме беше повредил телефона, защото не можах да се обадя до МВР-то. Колежка от родилно отделение от говорнишката Кремена Маркова се обади и дойдоха много бързо полицаите. Съпругата му, той като чу за полицията, избяга. Но вие тук, разбирам, нямате охрана, кой ви няма пази. Това е така символичен... Това е символичен мълчалив протест срещу агресията. Как мълчалив? В момента мълчим ли? Какво беше формулирано първоначално? Няма мълчалив, кой какво казал. За какво апелирате? Апелираме да имаме бодигард. Апелираме и самото общество да бъде с по-голямо уважение към тези, които помагат броя на населението да се увеличава тук. При нас са жени, бебета, болни жени, операционни. Как може в такава обстановка да се работи адекватно, спокойно и ние да даваме качествени здравни услуги? В никакъв случай. Има ли други тук от служителите, които са били нападани? В годините може би е имало в момента. Доктор Желязков може би ще ни каже добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Неприятен инцидент, който е пореден за нашето общество. Колко пореден? Според статистиката, която Лекарския съюз предоставя официалната, това са 10 говорим за вашето... В нашата болница не е много често срещано явление това нападение, което се случва, но се случва. Поне веднъж или два пъти годишно имаме такива нападения, имаме такива инциденти, поне. Преди това, помните ли последния случай, кога е? В тези инциденти се случват там, където има денонощна работа с пациенти, там, където има конфликти, които настъпват поради една или друга причина. Най-често това става в спешните отделения и в акушеро-гинекологичните комплекси, когато някой пациент остане недоволен или пък... Охрана ли е решението? Не, в никакъв случай охраната не е решението. Значи няма как във всяка една болница, във всеки един кабинет да сложим по един полицай, който да пази доктора, е да си върши работата. Решението е до някъде прието това решение с приемането на закона, който криминализира това деяние, но този закон сам по себе си няма да спре нападенията. Той трябва да бъде използван, за да може да има превенция, за да знае всеки един, че който нападне лекар, който се изпълнява дълга, ще влезе в затвор. Трябва да има наказание, за да няма нападение. Защото този човек е вече на свобода. Чухте какво искат лекарите тук. Вероника Димитрова, Рони, благодаря ти.